Здравейте, ние сме Old Crew, а вие гледате Music Space TV! Вие сте заедно откакто сте били на по 12 години. Как се задържахте толкова време като група? Свириме вече 12 години. Това, което ни задържа заедно, едно от най-важните неща ever въобще и в живота е приятелството. Поначало и това, че просто когато израсахме, се напасахме един към друг, без да се налага след това да се сприятеляваме. Нямаше го този момент на новите в групата, нали? Бяхме си заедно. Просто израснахме заедно и това ни помогна адски много. Бащата на Бонзи е Васко Кръпката. Кой е най-полезният съвет, който той ви е дал през годините? За съвет не знам, обаче свирихме дълго време заедно и Буса е една супер огромна школа, която ни е помогнала адски много в музикално отношение. Имаме адски много практика от периода, в който бяхме с него за тези 7 години. В смисъл на сцени и много и така нататък. Само ако може да вкараме един Дарт Вейдър в кадъра. Е, сега чакай. И тук е момента да кажем, нека силата бъде с вас. Най-важният, може би, урок беше банда, аре, че закъсняваме. И това беше едно от най-важните неща, които научихме. Банда, сол мажор, раз, два, три, четири. Айде! Много голяма школа, просто много голяма школа. Имате ли някакъв ритуал, който изпълнявате преди да излезнете на сцената? Да, бутилка уиски. Уиски, примерно. И така. Не го възприемайте погрешно, смисъл. Това, което най-обичаме е да затвориме вратите на буса, да отпрашиме на някъде и да знаем, че сме четиримата и това, което отиваме да правим музика, това е... А точно преди свирането правим по една много кратка прегръдка, защото бързаме, нали? И това е. Общо взето ритуалът ни е прегръдката преди свирането, винаги.